Татарен Юрук Мемет ага, нивта чиничката далеко от селото, не може да воде. На комшията помак Асан му веле: абре Асан, аз извършен, не можем да го чувам нивта ной. Ти чуеш ми чиничката? Помак Асан му веле: таби чувам, ама моята чиничка позна съди, твоята нива рана са съди. Нойкита шо ки чувам, войгин ке запалам. Душта ако ми сака, от твоята чиничка ки изкършам, ки апиечам. Юрук Мемет ага му веле: как речеш така? Колко сакаш, толко пиече. 3 или 5 дни поминува, помак Асан млад и много му се яде. И днес ки седне 15 или 19 гроздеви чиничка ки изеде, да се наяде. Ката нойк казан говоре: Юрук Мемет ага та на магаре са качуве, нивта вода да шете. Шо да виде? Половинта нива са свършила. Са качуве на магарто са враке на селто, на кавнето Вилиеве. Го пуле Асан, ама не може да го виде. Му веле: дека брево помак Асан, на него му кажете, и ще еднаш ним да воде на нивта да чуве бишки. Абре бишката да влезе, толкова я не праве. У кавнето шо седат души, на Юрук Мемет ага му кажуе: фатия помакот, пуште бишката.